Добро утро, свят. 6:30 сутринта е, а Анди още спи. Започвам с неговата закуска. Гофрети с цвекло. Нарязвам цвеклото около 100 грама. Добавям един банан, едно яйце и 2 лъжички кисело мляко. Пасирам, а след това добавям и брашно. Към брашното добавям бак пулвър, половина лъжичка, канела, ванилия и 2 супени лъжици разтопено масло. Разбърквам добре, виждате какво се получава от сместа и слагам в гофретника. Първата гофретка мама изяде, беше много вкусна, а за останалите се погрижи Анди. Сами може да чуете и реакцията на Анди. За тези, които искат да опитат, да ви е сладко. Хубав ден от нас!